Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Людмила Гатева. Да. Преди малко ви прегледах и открих, че десния ви крак е изкълчен. Да. Бихте ли разказали какви пътила изкарахте с този крак? Започнаха едни невероятни болки в петата, започна оттичане на глезена, трудно ходех, дори не можех и в един период от време да обуя някаква обувка. Подувал се е крака? Подуваше се крака долу в глезена. Да. И не можех да стъпя, обяснявах на всички познати, че е невероятно изпитанието на всяка стъпка. Стъпка, болка, много трудно ми беше и много ме болеше. Ходих на физиотерапия, дълбока терапия. Това е дълбока терапия, това е нещо сериозно. Много сериозно, за което аз много се притесних. Дори присъствието ми там в онкологично отделение, докато ми направиха тая терапия, за мен беше и психологическо изпитание. В крайна сметка продължи да ми се подува крака, продължи крака да боли. Не. Обяснението беше, че вероятно не е улучено мястото, където точно ме боли. На практика излезе, че крака е изкълчен. Това не го знаех. Добре, след като наместихме крака. След като наместихте крака, аз направо се чувствам невероятно, като... Не можах да повярвам в началото. Вие ми казахте стъпете, аз се опитах, обаче сега наистина стъпвам свободно и ми е... Кръка ми е леко топъл. Сега е по-топъл от другия. Да. И ми е по-свободно. Добре, аз се кръвообращение. Добре. Не ме боли в момента. Свободен е кръка. Да, за което ви благодаря. Да. Много. Няма нищо. Това беше изпитание невероятно толкова години. Подобен проблем имаше и вашата дъщеря. Да. Вие се казвате? Теодора. Теодора. Двата крака, да. Да. Имах в определени моменти затруднено в стъпването. Да. Проблем. Наместихме го по същия начин. Крака, и двата всъщност крака ми се освободиха от тази болка. За 2-3 минути. Чувствате се добре? Отлично. Добре. Много ви благодаря. И аз. И ние. Ние повече.